Скъпи зрители, отново сте се срещи в огледалото. Тук при нас вече е началникът на Института за модерна политика, медийният експерт и политолог доктор Иво Инджов, който ще даде малко повече светлина около това, което очаква страната ни в политически план през настоящата година. Скъпи зрители, можете да задавате вашите въпроси на номер 0700-31931. Ще се радваме да отговорим на тях. Здравейте, доктор Инджов. Благодаря ви, че сте мой гост днес. Радвам се, че ви гостувам. Аз също. Какво е вашето мнение за политическата обстановка в страната в момента? В настоящия момент все още държавниците, политиците, пък и техните критици сякаш изтрезняват от дългите новогодишни празници и все още няма натрупано напрежение, но аз очаквам от следващата седмица колелото лека по лека да се задвижи и основните проблеми, които вълнуваха българските граждани, оттам и политиците или обратно, да излезат отново на дневен ред. Кои са тези проблеми, които първо ще изплуват на повърхността според вас? Ами те са много. Един от тези проблеми, който се нуждае от спешна реакция и от политически консенсус, за да бъде решен, е съдбата на БДЖ. Предстои закриването на около 50 влака, след това на още 150. Научаваме от откъснешли изявление на министър Москов и шефа на БДЖ Владимир Владимиров. Поради намалена държавна субсидия с 40 милиона, от 180 на 140 милиона. Това означава, ако се сбъднат тези мрачни прогнози за 200 закрити влака, около 1500 железничари ще останат без работа, но още по-трагично е, че ще бъдат закрити много гари, ще бъде разреден трафикът на влаковете, включително по линията между София, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна и така нататък. Много български граждани, които са неплатежоспособни да ползват, нямат автомобили или не могат да си зареждат резервоарите, и тези, които не могат да ползват автобусния транспорт, на практика ще останат закрепостени по своите места. Един авторитетен български писател Деян Енев беше казал, че БДЖ това са кръвоносните съдове на държавата и че закрили се БДЖ, усъкатили се, държавата остава една обикновена територия. Така че не могат управляващите да се оправдават с това, че е намален, че самите те са намалили субсидията в един по-рестриктивен бюджет, след като има за спортни зали, които не обслужват толкова голяма част от територията, а определени отбори, защо да няма за БДЖ, защо да не седнат партиите на масата и да решат този проблем, защото годините на прехода, в продължение на 25 години, целенасочено правителство от всякакъв цвят, било то от неразбирани, било то в обслужване на лобистки интереси, вземаха решения в полза на автобусните, големи автобусни фирми и така се стигна лека по лека до кризата в БДЖ. Разбира се, там има и много други фактори, не само конкуренцията с автобусния транспорт. По ваши наблюдения, какво доведе до това? Ами, аз вече казах коя е една от причините. Лобистки интереси в полза на големите автобусни фирми, но също така много раздут щат, липса на реформи в самата БДЖ, липса на стратегия как да се оптимизира транспорта. И не съм експерт, но така от първи поглед мога да изброя тези причини. Доктор Инджов, какво да очаква страната ни в политически план през 2015? Значи, това е един горещ проблем, за който казах. Още по-горещ, но малко в по-дългосрочен план е проблема какво ще се случи с пенсионната реформа. Знаете, при една инцидентна среща между министър-председателя Бойко Борисов, вице-премиера Ивайло Калфин и представители на синдикатите и под натиска на синдикатите беше взето решение да се отложат основните решения до края на март. Така че с колко и до какъв таван да се вдига възрастта за пенсиониране, това е много важно, но там решение трябва да има, защото нацията застарява, младите издържат старите, но от друга страна пък старите трябва да получават достойни пенсии. Там трябва да се намери някакъв компромис, постепенно да започне да продължи да се вдига възрастта за пенсиониране, но хората да са сигурни, че като си внасят парите, те се управляват реално и след това ще получат нещо реално срещу тези внесени пари. Знаете, имаше спорове около това
решението на мнозинството, ГЕРБ и ДПС, какво да стават с парите, които отиват сега в задължителните частни фондове. Сега вече родените след 60-та година ще имат възможност или да оставят парите си там, или в НОИ. Все пак добре е да има да ги внасят, но трябва да има консенсус за пенсионната реформа. Всички страни трябва да направят някакви отстъпки. Не може да се продължи в този модус да вегетира пенсионното дело. Трябва да се започне здравната реформа. До сега министърът се концентрираше само върху скандални изказвания, случващото се в спешна помощ. От тук нататък вече трябва да здравното осигуряване, ситуацията на здравната каса, да бъдат ли или да не бъдат търговски дружества в болниците. Това е една тема, която е пърлива. Положението, особено с бърза помощ, е изключително трагично. Малкото коли, които обслужват София... Аз пак ще кажа, защо да има за спортни зали, пък да няма за бърза помощ? Да, въпрос без отговор. Да. Освен това, разбира се, ще следим с голям интерес след около няколко месеца конфигурацията за местните избори. Непрекъснатите напрежения в управляващата коалиция, най-вече непредвидимото поведение на Патриотичния фронт дават повод за спекулации дали ще има и предсрочни парламентарни избори, 2 в 1. ГЕРБ дадаха заявка, че са готови, ако се оттеглят патриотите, да ги подкрепят, че са готови да разчитат на тематични коалиции по определен проблем, да ги подкрепят определени партии, както ДПС подкрепи ГЕРБ по въпроса за пенсионните фондове, за разместванията в осигуряването. В същото време обаче Реформаторския блок и АБВ останаха в опозиция на ГЕРБ и това даде спекулации, че се клати управляващата коалиция и че е зависима от ДПС. Ще следим, разбира се, да видим и какво се случва с партията на Ахмед Доган и Лютви Местан. Ще бъде ли тя отново незаобиколим фактор в българската политика или не? Въобще има много интересни неща и на фона на световни проблеми, които имат български рефлексии, например Южен поток. Все още не е окончателно ясно какво стана, макар че нещата върват към отмиране на проекта. Той ни заобикаля. Турция печели от това, защото се споразумяха с руснаците. Борбата с тероризма. България трябва да бъде на щрек. Видяхме какви трагедии станаха в Париж преди няколко дни. Каква е вашата позиция за случая в Париж? Моята позиция е категорична, че това е едно недопустимо посегателство срещу свободата на словото, срещу свободата на изразяване. Не могат да се убиват присмехулниците. Сега друг е въпросът дали тези карикатури скандални отговарят на добрия вкус или не, дали някой ги харесва или не. За това си има съдилища, който е засегнат от карикатурите, може да се разправя с журналисти или съответното издание в съда, но убийство на журналисти е недопустимо. Това пък от своя страна ще ескалира антиислямските настроения в Европа. Знаете, в Германия набира популярност едно антиислямистко движение, наречено Пегида. Особено в източните провинции на страната. Те сега се чувстват потвърдени в своите тези след случилото се след убийствата в Париж в редакцията на този сатиричен седмичник Шарли Ебдо. И въобще това е един много взривоопасен проблем, който трябва да продължим да следим. Но срещу свободата на словото, свободата на изразяване не трябва да се посяга, защото това е фундаменталната свобода, върху която се развиват всички други свободи в една демокрация. И лично мен ме подразниха много реакциите в българските мрежи, социални мрежи, на хора, които са антизападно настроени. Няма нищо лошо, всеки да е настроен както си иска, но коментари от рода на те си го заслужиха, получиха това, което търсят. Да, заради политиката на западните страни по отношение на ислямския свят, те са недопустими. Лично мен. Не са само въпрос на лош вкус. Като споменахте свобода на словото, тук в България има ли такава, според вас? Да, в България има свобода на словото, но тя е в доста ограничени граници. Можем да кажем, че медиите са свободни, но са зависими, т.е. не са независими, ако използваме тази езикова конструкция. Миналата година доста се писа и се дискутира, че
България е паднала на 100-то място в класацията за свобода на медиите на авторитетната организация Репортери без граници. И много са причините за това. Аз не виждам подобрение. Неясна е собствеността на много от печатните и онлайн медиите. Има вмешателство на политици в отделни медии, в редакционната независимост и не толкова вмешателство, колкото съобразяване от страна на главните редактори и на собствениците с позициите на политици, на големи икономически играчи. Проблеми, етиката страшно много се снижи нивото на журналистическата етика. Прекалено много сензации, прекалено много унижаване на личното достоинство на засегнати лица в медиите има. Не виждам подобрение, за съжаление. Не цели ли това дезинформация и объркване? Аз не мисля, че има чак някакви такива сценарии, но има корпоративни интереси и ниска журналистическа култура в повечето от случаите. Като заговорихте за културата на журналистите, да, скандална е. И в този ред на мисли, според вас, необходими ли са спешни промени в сферата на образованието? Образованието въобще или на образованието на журналистите? Образованието въобще. Да, разбира се, необходими са промени, защото в момента международните проучвания показват, че българските ученици не се класират добре в тези проучвания. Какви промени са необходими? Малко повече дисциплина трябва да се въведе. Въобще цялата държава липса дисциплина, както в движението на пътищата, така и в университетите, така и в училищата. Но с дисциплина не всичко се решава, разбира се. Правата на учителите трябва да бъдат защитени с, примерно, да се въведат по-строги наказания за нападение срещу учител, за неподчинение на учител. В същото време трябва да се специализира някакси българското образование. Не могат учениците да учат от неразбираеми учебници, абсолютно неясни неща написани. Аз съм изпадал в такива ситуации покрай моята дъщеря, която е на 14 години. Абсолютно неразбираеми неща в учебник по история, например, написан все едно за студенти 5-ти курс. Не могат деца в 6, 7, 8 клас да усвояват толкова сложна материя. Значи трябва учебниците да се пишат от учители, а не от университетски преподаватели, от колективи, в които има университетски преподаватели и за така цвят се включва от време на време по някой учител. Напротив, трябва да се пишат от университетски преподаватели. Трябва да има най-много по 2 учебника по един предмет, защото се получава децата учат за матура по един учебник, след това на изпита се падат въпроси от друг учебник. Голяма каша, тотална каша. След това, след 8-ми клас, трябва да има някакво по-специализирано образование. Не може да се учи на равна нога всички да учат и биология, и химия, и математика, и история, и география. Според интересите трябва да има някаква специализация. И разбира се, учителите трябва да са по-добре заплатени. Тотална реформа. Образователната реформа е, може би, според мен по-важна и от пенсионната, и от здравната, защото нейните неуспехи рефлектират пред терминал 2. Все повече млади хора напускат България. И по-слабо образовани, и по-високо образовани, защото за жалост, не получават не могат да се реализират тук на трудовия пазар. А една от причината не е само безработицата, а слабата подготовка, които и липсата на добра езикова култура и грамотност не само при журналистите, което там е абсолютно задължително, но и при останалите хора, които са завършили образованието си, се затрудняват при елементарно писане и изразяване, особено при писане. Пълен кратък член. Елементарни неща, които всъщност идват още от училището, не от висшето образование. Но в висшето образование какви реформи са необходими там? Във висшето образование трябва да спрат да се роят университетите. Прекалено малка е България да има толкова много университети. Трябва да се стимулират, разбира се, най-добрите университети и най-добрите специалности и трябва да се... така, разбира се, аз не съм разсъждавал подробно, да се прекрати практиката на летящите професорски команди по 4-5 университета. Не може. Спада качеството. Няма как да стане това нещо. Може би трябва да има окрупняване на специалности. По-практическо трябва да стане самото образование. Не толкова теоретично, академично, а да подготвя студентите за реалния живот, за професията, с която те искат да се занимават, защото има страшно много
младежи и девойки, които завършват и след това не работят по професията си. Защото, няма място за реализация. Или няма място за реализация, или пък не са добре подготвени. А защо се случва така, че излизат добри специалисти, учили 5-6 години, а няма къде да реализират труда си? Или пък е скандално смешно заплатен? Смешно, ниско. Предвид. Освен безработицата и свиването в много сектори поради липса на износ, липса на пазари, другият проблем на българското висше образование е, че няма сътрудничество, тясно сътрудничество между университетите и бизнеса. Държавата трябва да посредничи за това сътрудничество, но университетите трябва да бъдат по-активни, но бизнесът трябва да разбере, че той има интерес от едно по-тясно сътрудничество с отделни специалности, съответно, както е профилиран бизнеса. Още от първи и втори курс, когато започват студентите, те трябва да имат възможност за практики, за стажове, бизнесът да помага за тяхната подготовка, за да може след това да има вече готови подготвени кадри, които са работили в бизнес среда и разбира се тези, които искат да се занимават с бизнес. И след това, когато излизат от университетите, не те първа да започват, постъпвайки във фирмата, да се обучават на азбучни правила, а да са готови да са... Тук е голяма ролята на стажовете. В много случаи в България стажът опира до кафето и до ксерокса. Стажантите копират материали и носят кафета. А това не е изгодно нито за тях, но не е изгодно за фирмите, но фирмите не го съзнават това нещо. Тоест набляга се на теорията, не на практиката? Да, набляга се на теорията, не на практиката. Добре. Което не значи, че трябва да се пренебрегва теорията. Все пак, вашето мнение какво е? Ще започнат ли нещата, макар и с малки стъпки, да вървят към по-добро, защото действително са много проблемите, които изброихте и са доста сериозни? На този етап бих желал да дам някаква по-оптимистична прогноза за началото на годината, но ще се въздържа. Искам да остана реалист и да видя как ще се развият процесите и тенденциите в обществото. Видяхте, направи се четворна коалиция, имаше компромиси. Това го приветствам, че за първи път се водиха коалиционни преговори преди началото на управлението на коалицията, само че се подписа един тънък документ. Знаете ли, в Германия, когато двете най-големи партии, християн-демократите и социал-демократите, с които управляват в момента, започнаха преговори за коалицията, преговаряха 2 месеца и половина, подписаха 160 страници. Документ, в който са разписани всички основни стъпки и ходове, които ще се предприемат и е записано, че двете парламентарни групи ще гласуват заедно, независимо дали след това вече не одобряват тези стъпки или не, и така страната върви напред, правят се реформи. А тук всеки един от коалиционните партньори във всеки един момент може да каже: ама аз не съм съгласен, защото това не го пише в споразумението и имам различна гледна точка. Все пак това е положителен факт, че имаше коалиционни преговори, но все още сме далеч от истинската коалиционна култура. Какви са шансовете коалиционните партньори реално да постигнат единомислие, според вас? Те много рядко на този етап постигат единомислие. Аз ви дадох примера с пенсионните фондове, когато ГЕРБ трябваше да получи подкрепата на опозиционната ДПС, за да прокара тази реформа, а 2 от коалиционните партньора, Реформаторският блок и АБВ, гласуваха против. Според мен в този формат трудно. Трябва голямо балансиране ще пада, за да оцелее коалицията. И лично аз съм скептик, че тя ще изкара 4 години. Може би не до тази есен, но до другата есен, когато ще има президентски избори. 2 години, според мен, е максимум. Как ще рефлектира това върху хората, върху всеки един от нас? Това, че те не могат да намерят общ значи език. Не е голяма беда, че политиците не могат да намерят общ език. Важното е обаче в една страна бизнесът да има поле за развитие, по-иновативни практики и все пак това зависи от правителствената политика. И най-вече малкия бизнес. Да. Не, дали ще бъде тормозен с непрекъснати данъчни проверки, с забавено връщане на ДДС или не. Все още е рано да се каже какъв ще бъде ефектът от само няколко месеца управляло това правителство, но ако искат нещата да върват независимо дали се разбират на висше ниво или не, трябва да се направи административна реформа. Трябва да има независима администрация, която да не се люшка и да се страхува, има предвид държавна администрация,
при всяка смяна на министър, на правителство, на влизане, на излизане на коалиционен партньор. Забележете, никоя партия по време на изборите не говореше за административна реформа, за необходимостта от реформа на администрацията. Не толкова съкращаване на щатове и бройки, колкото нови правила на работа и гаранция за независимост на държавните служители и въобще всички, които са в сферата на администрацията. Защото сега няколко месеца, 5-6 месеца преди изборите, държавната администрация се гипсира, планира и не смее да предприема самостоятелни стъпки, които не е необходимо за всяко нещо да дава разрешение министъра. Това трябва да се вземат шефовете на агенции, на дирекции. Има много неща, които самостоятелно трябва да ги решават, но се стопират проекти, спира работата, вцепенени, какво ще стане, дали си запазят работните места след смяната на властта. И докато пък се сформира правителство, докато се направят новите назначения, след това минават още няколко месеца и така... Губи се ценно време. Ценно време се губи. Просто Доктор хората Винджов, са оплашени, да. На финала на нашия разговор, какво бихте искали да кажете на зрителите ни? Искам да пожелая на вашите зрители, въпреки така по-мрачната прогноза, която направих, да вярват, че и с лични сили нещата могат да се променят към по-добро, че българите все пак са доказали, че могат да действат и колективно, когато се налага, и да бъдат граждански активни, а поводи за това ще има със сигурност много. Благодаря ви много, доктор Инджов, за компетентния разговор. Скъпи зрители, това беше всичко от Срещи в огледалото за тази събота. Може да ни гледате отново утре по изключение от 15 часа в ефира на TV+, когато ще ви срещнем с незрящия астролог Цветан Спасов, за да научим какво очаква България в астрологичен план през 2015. Не забравяйте да посетите нашия YouTube канал, в който ще имате възможност да си припомните всеки предходен на днешния брой. Имаме и Facebook страница Срещи в огледалото, в която може да получите още ценна информация. На финала на предаването съботната ни сентенция. Винаги дръжте в дома си бутилка хубаво вино за специални случаи, защото понякога специален случай може да се окаже точно това, че имате бутилка хубаво вино у вас. Благодаря ви, че бяхте с нас. До нови срещи!